Ето така да си го къпем. Амин. Амин, дай Боже. Ама двете са. Близнете. Ани торбичка. Наги предали. Да. Кой? Дай. Черното тропче. Черното. Ядете така на второ Ани първа и една червена. Няма червената си има такова. Хайде да направя едно Айде да викам момчето да снимат как облича. Чакайте ли? Отвори ципа. Не, Към службе майка. Нема ли ти? Не ли? Всяко някакво. Ето, я чакайте. Чакайте връзките. чакай първо да видим отгоре да си вкарва това. Няма стане. Не. Такова те да, неба да те сложи тук на легото. Ама не да те снимаш, не бе гола да снимаш. Не снимам. Къде е това на червената рокля? Вичай! Къде е? Това е горе палатката, снима прави мазал.